Снимам. Не можах. Това една падна вече по водата. Ай, Краско! Не може само да се върне. Супер забавна стика. Ах, якото. Пали! Чакайте. Пали! Ама, ще ти трябва тия да са ти между краката, тия двете. Разбираш? Защото като те дръпне, да. Ще видиш, ти сам ще си се нагласиш. Да. Защото тогава те дръпне и летиш назад. Аз едната тази си фащам и другата средната. Да. Ики, дай да му отмъстиме, братче. Дева то красиеца. Нема такива работи. Ама яко да го водиш, разбираш? Аре, дръп! Айде ти си. Да. Е, така паднах, аз един път, нали? Гледай го, Том. Това е най-готино. Аре, дръжте, бе, какво правите? Много бързо, бе, обърнахте. Еми, майката, това абсурдно се задържи. Нали? Не можеш. Ама то между другото омекнал и затова... Да. Как ще... Опитваш се да компенсираш, ама не става. Аре, пък и дръжте, бе, падах от първия път, еми, майката. От първия завой. Като паднах да ръце, на опрена ми изстана като пан. Ето така. Аре, се дръж малко, чули бе? Дръж се, краси, аре. О, чакай, бързо! Обърни го следващия път, още по-бързо. Нема да те обичам, ти се дръж. Ай, дръж се, краси. А ти как даваш това? Той наистина умекнал, бе. Дръжте се! Да. Внимай за джета, че си е бал, май. Леле, то как мина? Бре, дева майка ти, дева, дева. Много е яко да падаш, нали? Майката си е бал. Нема, как се падна, нема да държи. Не можеш. Абе, дръжте, бе! Не, става, и аз така си мислих. Как се държи, бе? Аз се паднах чаката, бе. И аз така си мислих, че... Ама не мога да го компенсираш с тежест. А? Не балансира? Да, това не мога да скочиш и не знам и се тук. Да, точно това е. Нема, не стана, как се падна. Аре, хубаво си ме без да ме обръщаш, бе. Добре, Ето не е интересно, бе. как се положи малко и по-субъче? А дали да ти пробваме и го готуваме?
Да, няма ли да му? Давай, как си дошли, Нико, ти тогава ще. Газ.